Здравейте, приятели! Днес сме на тераската тук на бати Сашо, където искам да покажа една плодова салата. Плодова салата, приятели, от свежи ягодки и компот от най-различни видове. Го дават от храскови, може да бъде, от дюли и вишни даже се слага. Това е по рецептурника, още от социализма. Там го дават за 10 порции. Обаче сега аз няма да отварям 5 компота, защото честно казано, нали, за няколко порции не се струва да отворя 4 вида компот. Имам иначе, от село са ме заредили, последно вече останаха 10 компота. Затова малко ще съкратя рецептата, като ще го направим от ягоди и от храскови. Така, приятели, слага се и една свежа ябълка. Сега, тези салати, те не са така много познати, да кажа, в смисъл по-малко хора ги правят. То се явява един вид като десерт, нали, казва се в салата. Не знам, що така го дава и в рецептурника, обаче трябва да се обели ябълката. По принцип, той е тип десерти, да кажа, салати, може да се направи с това, което разполагате. Тук го дава, като ако нямаш ягоди, може да се направи с малини свежи също. Така че възможностите са неограничени. Каквото имате, това може да сложите. Не е казано сега, че трябва да ходите да търсите ягоди, като няма откъде да са на нея. Но в момента, в началото на юни месец сме, където ягодите зреят, така че е лесно да се снабдим с ягоди. Аз и затова правя тази салата, защото съм успял да се купя добри български хубави ягоди. От този сорт, който не е от гумения сорт. Сега, то да ви кажа честно, е въпрос на късмет. Едно време, като имахме село, то и сега имаме, ама нали, някой път не може да се отиде, като отидеш пък, то няма ягоди. Или баба ги направила вече на компоти, или на сладко, или пък са минали вече, защото някой път по-рано озряват, някой път малко по-късно, зависи от самия месец, ако е по-топло, озряват по-бързо. Така, сега, приятели, нарязваме на купчета всички плодове. Плодове, защото тук казваме, няма зеленчуци. Нали, тази салата е плодова. Надявам се да се получи много добре, много хубаво. То няма начин да не стане добре, защото се слагат така доста вкусни неща и мисля, че се получи идеално. Ето ги и моите ябълки, приятели. Вижте какъв цвят, какъв и аромат. Рядко вече се намират добри ягоди, така от тези сортове, които са под къмпо истинските. Има едни ягоди, са направо като топчи за пинг-понг. Направо, тук даже може би трябва малко по-едро да се режат тук за плодовата салата. Така, изтърваш ягодата в тън и тя отскача, откъдето си е пуснал, там се връща. Така че, гледайте, ако може, нали, ако има от тези сортове, които са малко по-истинско натуралните сортове, които ги знаем от едно време, то вече те не са се приятели, защото те за няколко часа и се натъртват. Трябва много внимателно да се пипа, а пък то не е толкова възможно, защото хората, които ги берат, нали, и те бързат, те гледат да направят някой лев. И като казах, хората, които ги берат, аз съм бил такъв човек, един от многото ученици, които е ходил да бере ягоди. И то контрабандно, тайно. То нещо се случва на село, като си отидох, брачет ми беше, той е 66-ти набор, е той. Така, аз бях по-малък. И те каза човека, вчера ходим и да берем, отядохме си на ягоди. Ех, към че на мен, че ми се еде. Той каза, що не дойде с нас, бе? Хем ще береш, хем ще ядеш. Бре, да му се не видим към мен, аз като не съм от вашето училище, как ще ме пуснат? Абе, кой ще ви каза, бе? Ще влезеш в автобусчето с всички ти, вика, и ще стане работа. И на другия ден, приятели, аз направих тази шашма. Направих тази шашма. Казах аз на баба ми и на дядо ми, казах, дай отивам да бера ягоди. Хората не се усъмниха нищо. Ми казаха, нали, как да... Да, май дядо ми каза, чакай, бе, как така, нали ти? Вика, няма проблем, каза братчик ми. То до обед се береше, не беше цял ден.
И беше цял ден. Сутринта речето закарваш, ей, приятели, едно поле, ама ягоди да видите. И то такива на къра, няма найлон, няма отгоре оранжери, не, не. Просто ягоди сети на земята. Ой, как го ударих. Вървиш си и си събираш ягоди и си ядеш колкото искаш, нали? Казаха, за вкъщи не са давало, ама може да ядеш колкото искаш. Ей, качих се аз свечето с братчета. То, като кошер там, жагара, деца много, той луно и стязахме, стигнахме до полето, едно руско рейсче беше, едно такова слобличко, много готино, ама как караше оне, е, как бесен, шофьора беше много бесен. Ей, чакай, аз малко ще направя, приятели, то за 10 порции го дава, ама, нали, стязахме там и сега, нали, то се дава на всеки по една щайгичка малка такава, ти не бяха много малки, ма пак някъде те с големите деца слагаха ябълките. И трък, по едно време и едната отшъка, то вече няма как, ще те хората почнаха да са, нали, всеки фащаше по един ред. Ах, кажа, ми ти кажа какъв си на мене, и братче да. Той ми братовче другарко от, нали, от Варна си дойде, те по-рано свършват училище, нали, какво било там. И той да бере с нас. О, каза, чакай, вика, бе, той чуш човек на нашето училище. Ама хубаво, вика. Добре, каза, ама и тук дет съм аз, че първите редове, защото се пак каза, аз нося отговорност за него. Друго не направи, а и още нещо направи. Тук и ниже топло времето, приятели, повечето деца бяха с шапки. Пак аз вятър мавей на балкон, никва шапка, нищо. И жената каза, чакай, каза да му направим една шапка от вестник. Аз и сега мъчно ги правя тези шапки от вестника, ма учителката там, добър човек излезе, направим шапка от вестник, каза, слагай, защото тук вземе да стане нещо, да стане лошо от слънцето, все пак страги хората, бе. Обаче той, дето сме малки и че работим, не, никой дума не ти казва. Сега не може, закона забранява децата да работят. Тогава се помагаше в селско стопанство. Не беше тежка работата, ама хич да не, бе, аз се кличеше. Ами ягоди да береш, ягодите са по земята, не е много лесно. Обаче, приятели, ядах ягоди, ама такива хубави, истински ягоди. И на селото имахме така, който си посял, нали? Това е ягода, истинска ягода. Дъхава, мекичка, така като я хапнеш. Тис малко от сега, тис не са точно на ладен зех един сорт, като ябълки са, приятели. Хрупаш като ябълка, казва и като силиконова топчка, те пуснеш. Какво инженерство има вътре вкарано в тези ягоди, не знам. Нито се натъртват, нито се развалят. Но тогавашните ягоди си бяха още истински естествени и човек си отяжда си на ягоди. Ма няма да си мил ръците или не. Както береш, когато се види по-хубавичка, така по-сладичка. Яш. Няма да забравя този аромат, приятели, на тези истински ягоди. То вече с тези ги забравих. Мили, ама както де. Хубаво беше. Набрах колко щайгички там. Даже ме записаха, името ми записаха всичко. Как се казвам, къде съм и колко щайгички съм набрал. Не знам, че то де. То пари тогас не са даваха май на учениците. По един лев ли, по колко се е плащало на ден, едно време. И аз после, като стана 10-ти клас, аз съм ходил. За един месец купание на царевица май 28 лева ми дадаха на мия. Така, както и да е. Няма значение, въпросът, че бяха вкусни ягодите. Сега, приятели, направихме тук плодовата салата. Тоест, смесихме плодовете. И сега настъпваме вече към самото готвене. Тук трябва да си направим едно коктейлче. Чакай, взема една салфетка. А така. Едно коктейлче от ром. Коняк, обаче аз понеже не разполагам, имам малко уиски, ще сложа уиски. Така, взимам малко уиски, сварям, по принцип рецепта казах за 10 порции, аз ще оставя после точно, да кажем за 5, ще го разделя на 2, нали, да се знае колко се слага. Сега малко на око работя, но то моето око е метър, аз съм стар барман, на времето съм работил. Десет да съм учил барманство и барман станах, приятели, и на капка уиски капна, така. Малко бяло вино. В случая домашняк имам, което е розе. Ама то става, не пречи, че е розе. Малко се слага за вкус.
Така. Ето го и него. Така. И вече тук допълваме с сок. Соковете от компотите го пишеше, аз ви казах само един компот. И доливам с него малко и от сока. И тук вече започва самата работа, самото смесване. Трябва да объркаме така плодовете. Ето ги. То тук няма какво да се сбърка. Просто си ги объркваме и си ги слагаме в някакъв съд, шоличка, чашка за шампанско или за сладолед може. Ето по този начин. Така. Всъщност тези чашки не са много големи. Ако имате нещо по-голямо, може да се сложите. Така. Ето. Опа. Една ябълка падна. Тя са майстора плаз. Така. Сега. Оле, мале. Тясно ми става място. Така. Ето го той нещо. И сега с финес на китката наливаме малко от... Тя се размеси течността. Хубаво, хай, приятели. Казах ви, това е рецептурник от соца. Много хубав и хубави рецепти дава. Капнах малко, подлизнах, трябва да се внимава. Така, а така. Остатъчно е, даже по-малко може би. После така може като се хапва да се топва от соса. И задължително го дае с орехова ядка. Може би се допуска и различен вид ядки, но тук го дава задължително с орехова ядка. 75 грама ядки на 10 чаши, значи по около 7-8 грама, тук ще може би повече, на една порция начупени ядки. Аз малко ги натруших с шепата. Нищо. Така, ето това е идеално. Така. И вече завършека се прави с сметана или кисело мляко. По желание пише, защото по принцип сметана рядко се намира. Едно време при соца. Нали? Сега има много сметани. Въпрос истински ли са, не са ли, не знам, приятели, но по принцип го дава с сметана или кисело мляко и с която чакай, аз ще взема тази лъжичка. Щях да казвам, да, и го дава с пудра захар. Да се сложи пудра захар за сладост. Аз имам пудра захар, обаче реших да не ползвам пудра захар, защото имам още няколко буркана мед, бях си купил от един човек от село. Хубав, такъв натурален. Малко е взел вече да се втвърдява, но мисля, че ще ми свърши работа. И его, киселото мляко, може да се го разположим. Ей така някак си, за красота. Ето го. Така. Ето така. Хората на времето са измислили всякакви рецепти, приятели, са правили. И добре, че са го направили и добре, че е останалото и нещо да можем сега и ние, нали, и въобще и поколенията след нас и младите хора да знаят каквото разполагат, той да си направят. Да, лесно и сега да ги набудеш с вилицата, да ги... Ей, чакай, виж, малко лепни отвънка вулкана. Той човекът ми ги даде, ги напълни набързо. Така. Има малко ступен, не съвсем целия. Така, ето малко. Аз така реших с мед да го направя. И понеже много обичам да си играя и така, отгоре, малко ще си поиграя и ще овкуся киселото мляко с сладост. Едно време се даваше десерт, кисело мляко с захар. Той нещо беше малко, тъй като закон, не писан закон. Киселото мляко за десерт се сервираше с лъжица захар отгоре. И ми така беше. Сега не знам дали още хора обичат кисело мляко с захар, ама така беше. Две лъжици взех и не ми стигнаха и двете. Ама се върна към тази киселото мляко. То не пречеше така. Сега, приятели, дойде часа, момента на истината, да видим добре ли съм се справил. Ето как е тук. Малко даже, малко малки ми дойдоха чашките, обаче виждате какво положение и какъв разкош. Плодов разкош. Направо така да го кажем. Не плодова салата. Право плодов еликсир. Обаче
Въпросът е да дегустираме, за да видим дали наистина да не да говорим празни приказки и някой да направи да каже не струва, не ми хареса. Сега ще пробваме на живо. Добре, бе. Много добре се комбинира, особено ягодите, с овкусеното кисело мляко с меда и с орешчета. Наистина страхотно. Браво! Хареса ми, макар че има малко алкохол, ще го дам на децата, той не е толкова фатално, той не е чист алкохол, той е смесен, виждате, с сок от компот. Много хубав и същевременно лек. Не ти натежава. Много добре. Алкохола не се усеща, сега ето аз взимам нарочно малко сос отдолу. Веднъж, много. Който обича по-сладичко, защото ягодите много не са сладки, леко накиселяват, може да сложим малко повече мед, приятели, да може да стане по-силно да му сладни. Така. Значи, добре, много хубаво се получава, малко лепне така от меда, но няма проблем, вие после ще се измиете и готово. Така, приятели, много хубаво се получават тези салати, плодове. Казахме, най-вероятно, ако не спазите рецептата, каквото имате, може да го направите по същия начин. С кисело мляко, малко сок, компотец, малко винци, малко алкохолче и най-вече и две лъжички мед, ако имате. Ако не, пък ползвайте захар, пак ще се получи, ще стане вкусно, приятно и витаминозно. Много е важно да се поемат витамини, фибри там и всичко, каквото се съдържа в тези плодове. Казвахме, това е за днес хубавата рецепта. Аз сега ще се я хапна до накрая с наслада, защото наистина ми хареса. Ама качи ли малко още мед и аз ще се сложа, защото ми доди малко-малко. Тоест на фона на качествения мед, тези ягоди ми се видяха малко киселички. Ама какво да се правите ягодите, колкото и да са сладки, приятели, пак имат една лека накиселяваща жилка. Така че това е положението. Нямаме вече ягоди в двора, затова си купуваме каквото има в магазина. И с него ще си приготвим една вкусна плодова салата, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако ви допадат видеята, абонирайте се за канала на Бати Сашо, задължително с черна камбанка, цъкайте и бъдете здрави. Храните се така с плодове, зеленчуци, според сезона, което е възможно и когато имате възможност да си купите. То са ягодките биват така като цена са около 5-6 лева. Нали, за няколко порции не е проблем човек да се снабди и да си направи тази вкусна плодова салата. Цялото ви семейство ще бъде доволно, най-вече вие. Това е, приятели. Чао!